упоменание за деня. Фьючерсите на американския лев суров петрол на срока доставка на стиларите търгуват с фиксна точка 28 долара за барел без изменение за деня. Междубанковия курс долар лев е 1.81, 1.8130. Пърните ни бюра долара се търгува между 1.7950 и 1.8250 лева. Еврото се размея за 1.95, 1.9580 лева. Днешните решения на Европейската централна банка разочароваха капиталовите пазари, информира Габриела Савчева от инвестиционен посредник Булден Прокевич. С надежда на анализаторите за по-рестриктивни икономически мерки не се спъсаха, което доведе до светкавично отъпление в пазарните нива на акции.